днешният епизод ще посетим Бикини Ботъм. Този така прекрасен подводен град ще са плъзнали сепи и канибали. Освен това откриваме, че милият господин Сепия е хванат от канибалите и ние трябва да го спасим преди да бъде изяден. За да се случи обаче това, ще трябва да преминем през ада и да убием куп демони. Ще успеем ли да се справим, предстои да видите. А вие ако желаете още епизоди на подобни игри, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Предпоследен ден да търсите ключовите думи за спечелването за PlayStation петицата, тъй като в неделя казваме и последната ключова дума. За да разберете цялата информация какво трябва да направите за да спечелите PlayStation 5, посетете Instagram профилът ми и последният пост. Също така за лайфовете, които предстоят в събота и неделя в този канал, те ще започнат в 13:00, така че ще ви очаквам. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Кошмари в Squidville. Да започваме. Hey SpongeBob, wake up. We must find Squidward. It's already dark. Oh, I must have fallen asleep. Заспал съм на тази пейка. Чудно. Мога да удрям. Супер. Я да го намерим къде е тоя пич. Have you seen Squidward? Nope. Никой не го е виждал. Ай, пич, ти ме плашиш. Моля те ударя. Остава тука, бе. Там нещо гори. Отивам да проверя какво се случва. Мале, станала катастрофа. Камъче? Патрик, ела с мене, че се притеснявам, брато. Ехо? Do you remember that crazy flying guy with a leaf blower? Yes. Well, I guess he crashed. Да. Пиче е катастрофирал с такова, което чисти листа. Where is everybody? Еми аз това се питам, къде са всички? Това място прилича на гробища. Дали не ме кара да се въртя в кръг? Идея безкрайно. 221. О! Тук има нещо различно. Какво е това? Да проверим. Чайте да наглеждам и Патрик да не вземе да изчезне и той. Така. Тук няма никой. Не мога да звънна. Ох, помислих, че някой там се е изпуснал малко повече, а това е огъня. Къде се е скрил тоя пич? Пред мен има някаква табела, добре. Нещо синьо? Кво е това? А това пред нас е кола. Бая страховито. Аз бих се прибрал вкъщи. Ако видя такава обстановка. Това мога да го подкарам, Патрик! Айде, моето патенце! Давай! Да го крадем този автомобил. А къде трябва да го закарам? О! Чакайте, че ще се ударя. Добре. Поне вече знам, че мога да бягам. Завъртях се в кръг. Не съм минал по вътрешната улица. А! Ето го това колело! Абе! О, бе! Изкара ми акъла. А! Моля! Колело дух. I didn't know the flying Dutchman has a bicycle. Тя ще е холандец. Само че колело версия. Моля го хвана. My pants are already wet. Остана? Той в началото ли ме върна или ме телепортира някъде? Там е колата, която гори. Тук какво има? Боже господи. Тук няма нищо. Това е много объркващо. Накрая ще ми скочи някакъв изрод, който ще ме изяде. Ето го тоя.
Господин Сепия? Къде е изчезна? Май влезе в тази къща. Ехо? А вие знаете ли, че ние май трябва да се измъкнем от тук, а не да го намерим? Бягай, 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 Патрик! Окей, Патрик, go to that other switch. Да, отиди и там. Абе, на другата бе, пич бе, на другата. Maybe we must press the button at the same time. Еми да, ой! Let me can impress when I say so. То се ти във въздуха. 7, 12. То не мога брои. What comes next? Абе, 3, 2, 1 бе! No, I was, no, I was not ready. Май, ще му завърти един. Let me can impress when I say so. 7, 12. What comes next? No. No. I was not ready. Абе, как не си бил готов, бе? Okay, Pat. Не реши ти разбия главата. Let me can impress when I say so. Как не си бил готов, бе? 7. Нали ти броиш? 3 hours later. No. Стана то работата най-после. Ама... Нямаше ли друга сепя, която се разхождаше? Вой, какво е това място? There is Squidward. Да. Squidward, we have been looking for you all day. То съм рял? Hey, и то съм рял? Why are you in a cage? SpongeBob, Patrick. I'm happy to see you, really. Да бе, да. Робот такъв. So kind and help me out. The tentacle acres is a trap. They know me here. They are cannibals. Канибали? Even the lover ones, I am next. I tried to fly away with the leaf blower, but I crashed. Aha, той го използвал. Not me out and threw me in a cage. Майко мила. Be somewhere near you. Maybe you see them gathered at the park. Please hang in there. We see what we can do. Either we find the cave or there is another way. Добре. Ще ти измъкнем. Парка вика. Оле, ето ги там тия канибали. Изроди. Ядат някой. Я само да радникна какво се случва. Моля ли да клекна? Маля, ма краката ми издават... What is this, Patrick? Много тежки звуци. It does not look good. Еми, не изглежда добре. О, там нещо... Свети на земята. Ключ! Има някакъв ключ! Ще се опитам да го открадна. Бавно, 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 бавно. Оле-ле! То се изправи, бягай, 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 Патрик! Насам! Мале, дебеля се заклещи. Вижте го! Тъй, добре. Как да взема ключа сега? Той май се отказа да ме гони. Трябва да направя нещо, за да го разкарам обаче. Добре. Я една секунда да дойда тук до това горящото. Не мога ли да го взема? А ето и летящо нещо много ме притеснява. Добре, че тук огънят гори, макар и под вода, за да се ориентирам. А, имал съм фенер. А защо чак сега го разбрах? Оп. Не мога да взема от тук огънче. Патрик, какво правим? Помогни! Дай малко акъл. Къде отиде колата, между другото? Дали не мога да ги изгазя? Патрик, бързо! Намери колата. О-оу. Този канибал дебне. Трябва да бъда много внимателен, не искам и аз да свърша така. Боже, къде я заязах тази кола? Трябваше да се мъкна с нея. Сега ще ми отнеме още 1000 години. А, някъде до колелото беше. Ето я, добре. Айде, Патрик, идвай. И да се пазим да не ни блъсне това колело. Той се качва автоматично. Да ми сега тия приятели, дали ще можем да ги сгазим. Отиваме към огъня, по него се ориентираме, то някъде в дясно всъщност трябва да бъде. Ето тук така. А, има ограда обаче. Добре, по пътя тогава. И това в дясно трябва да е парка, нали? Ехо? Тук някаква музика се чува. Ха, много странно. Няма нищо. О! Проблестаха някакви очи в далечината. Ето ги тия! Ай, изгазих го единия! И другия, назадна! Май ги убих! Нещо направих обаче. Какво стана?
Взимаме ключа. Епия, да. Взе го. Обаче по улицата броят още такива. Колата, колата, чакай. Да не я забравим. Ева тука. Боже мой, какви са тези песнички. Направо убиец бих казал. Влизаме вътре направо с колата. Чай, само да обърнем. Готови за бягство. А-ау. Та с кола. Нещо не се контролира като хората назадна. Добре, спирачка. Айде, Патрик. А! Пусна се някаква аларма. Пич, какво правим? Какво правим? Бързо в колата. Добре. Чакайте. Картата се смени. Какво се случва? Изведнъж сме на съвсем друго място. Май. Става все по-страшно обаче. Един пич за газене. А, какво стана с тази къща? Майко, настръхвам. Да къде трябва да карам, за Бога? Давайте по пътя. Още канибали. Газим ги. Разкарайте се от тука. Чакайте, да съм сигурен, че всичко е мъртво. Добре. Риб. Да. Тук има наистина много. Задънена улица. Ударих се. На къде съм? Защо колата кара назад? Майко мила, в какво се забъркахме? Зомби апокалипсис. Насепи обаче. Може ще стана, ако вляза в това нещо. Сигурно и къщата ще ме изяде. Добре, тук вече сме били. Газим, газим. И продължаваме да обикаляме. Кво е това? Това ми изглежда като портал. Моля, мога ли да го счупя? Какво се случва? Въй! Ма ние наистина сме фада! Огромна сепя! Ей, сега си брал лайката! Come on. We get through this nightmare. Да, дано! Оп, доджваме! Този ни стреля! И стрелите стават все по-бързи обаче. А колата не се управлява толкова лесно. Надъхахме се. Тук ли сте, момчета? Добре, тук сте. Мале! Ей, се умрях. Не, това беше ръкозъм последното. Началото беше наистина лесничко. Ама сега гледайте какво става. Огън! Те го спасим, нашият господин Сепя няма да бъде изяден от своите събратя. Бягаме натам, дето вече патроните са минали. А този пък откъде ги извади? С какво ни стреля? О! You need the boost. Boost, добре. Май го ударихме. We can't go yet. We are trapped inside a dream. Clear squid bill of the demons to break the spell. What? I have the burning leaf flower. Let's claim this place. Така. О! Трябва да изгоним тия демони, че ни нападат. А! Не на главата! Това е ужасно нещо. Още огън! Чакайте, че тръгнах да паля и... лампите. Майко мила. Тази игра наистина е
Утре само що? Ох! Това ми изкара къла като спря. Само с едно кликане. За да не го хабим. Те бързо изгарят. Така. Демони! Разкарайте се от мене! Майко мила. Представете ли си да ви гонят такива създания? Аз днес имах ужасен кошмар. Така че... Това нещо няма да ми помогне в никакъв случай. Горете фада! Изроди такива! Това ме захапа. Музиката е убиец обаче. Така. Оглеждаме се. Еми... Даже голяма сепия имаме. Но тия трябва да са последните. Нямам повече огънче обаче. А има насам. Добре, идваме насам тогава. Горе мога да събирам горивото всъщност. Това е хубаво. Така. Оле, олеле! Свърши го! Горете! Аз не трябва ли да се измъкна от тука по някакъв начин? Нямам никаква представа. Но със сигурност ме хвана паниката. Не искам да попадам в такава ситуация на живо. Свърши ми горивото. Оу! Аз мисля, че Бикини Ботъм е превзет. Вей! Чакайте да раздвижим! Не може да идват вечно! Няма да оцеля! Дерин колко съм много! Оп! Цялото небе е в такива! Ама то тая! Той огъна си върви, дори без да стрелям. Така че... Дай му шега! Ехе, аз ако знаех, нямаше да бягам и нямаше да го пестя. Да бъде смърт за вас! Тей, ти от въздуха май спряха да се спамват. Изглежда, че да. Остана? Изчезнаха демоните? О! Май спечелихме! Благодаря, Спанч Боб! Ти спасихме нас! О да! Спасихме ги! Така се прави! Тя играта е в памет на някой! Това е готино! Еми, позабавлявах се! Надявам се и вие, ако играта ви е харесала и искате още подобни, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте! Бай-бай! И до утре!